Предица имаме традиция. Предица. Предица. Редица е, така, да видят всичките колко сте хубави. Така. Киро, така. Момчета, поклон пред най-шумната публика, която ще ви аплодира сега. За това става въпрос. Всички пилоти, които взимат участие в първата 16-ка, всички пилоти, които не можаха да се класират. Това са сърцата на България, момчетата, които раздават цялата газ за вас. За да можем да ви изпратим подобаващо, им да направя само един трик тук по една стълба.